И какво става, хора? Аз съм Стоян и отново големия идиот на целия български YouTube се завръща с такова видео на Хаслипър, естествено. Уху! Май светло, бе. Не знам. Айде се. И... Днеска ще играем Хаслипър, че си случи телефона зарежда. Че ще говоря малко без микрофона, за да се чувам. Та, надявам се, ме чувате добре. Имаме $740. Имаше някакви мисли с много тежки задачи, врата с тема, ги слуша и такова. Та ще видим какво ще купим. А между другото, благодаря, вече сме 100 и колко? 102 абоната. Стоян Петров Гейминг, ето го. И да, като цяло. Влогове, моля и сега хора, влогове, има един клип, къде съм записал с Стоян. Ама чур се дали го кача, защото е малко скучен. Видях го, докато го обработвам. Но, ще е скучен. Та, мисля да се заемем с тази стая. Да купим някакви работи. О, аз чаках да купувам гардероб. Миналия път. Гардероба пъдна! Не съм скъпи да е. Искате ли някой път да съберем пари и... Да, отделен въпрос. Не искам, много е скъпо. Лемпичке, бетка, лемпичке. Тут... Диш, е, бати светината, брачи. Тук ще съм компютър. О, аре да вземем кошче. Лено моето. Къде ми е кошчето? $20, брачи. Ами... Какво да кажа? О, имам идея. Нещо няма ли по-ефтиново, брачи? Кое е най-ефтиното? Манинко ли е? О, то е идеално. Искам нещо, което ще ми пасне. Тейбл 6. Ами това, но колко е? Е, много скъпо. А, what? Бате! Ти сериозно ли? Сериозно ли? Ти... What the fuck? А? Yes! Искам нещо, което трябва да ми е тук, бе, брат. Не там! Останах с $500. Чакай. Аре, бе, брат! Ще разкарам вратата. Та врата е по-гръз от мен, брат. Ама ще разкарам. Хайде, няма нищо. Можеш да влезеш. Защото пия перваза ли е виновен? Мога ли да продам перваза? Еми, не. Ей, перваза не се продава, брат. Не се продава. Ай, момко, как ще се продава перваза ли? Аз оттам го видях за спитлия. Тука си, защо? Не може ли пъртино? Перваите са лубави. Мога са стари, мога са изнили. Ма дай го за един лев. Тале, майга откъв. Аз за какво ще го дам? Къде ти си го навреш там? Никво, накрая ще излени топчи слайно. Най-добре е да ти го дам за 1,50 стотинки. Ако искаш 20 лия, колко? Колко ми едеш, толкова взимам. Аз гледам да взема за 3 стотинки. Те ли е? Много много е. Тук вземе ни бълбоки. Ху, взимаш го, ай! Благодаря ти, бълбоко. Благодаря ти. Сега да знаеш, че ще си благословен. Исусе! Ала! Ей!
Когато е момче, което иска. И кой иска момчето? А? А? Кой иска е? Шш! Момчето, какво искаш ви? И... Иск може $500 да стане 1000. И... Как стане тази работа е? Ти работа му шефаш. Ама не иска. Ще чистиш. Ама не иска. Ще подреждаш. Ама не иска. Теч, дърси оно и клип, дед го наричаш. И не мога занибай. Разиш? Ай! Ей, божден бе, продавах перва за 3 стинки. Ай, знам с кой връщам се. Продавах перва за не го виждате, нали? Не го виждате. И за да може това да дойде тук. Хайде, молят. Хайде, влез бе! Е, най-накрая! Нарокроу! Ще взема си свърля слушалките, бе. Най-накрая! И, майко. Добре. Та. Е! Също. Ох, майко, заболям сърчицето. Аз мисля, купим един телевизор. What? А, сериозно ли? Това е много малко. Но не по-ефти. А той е такъв. Ами, това върши работа. Абе, не знам хора, кеф има мен. И да вземам, колко беше? 250. Ами, хубаво, нека да го вземем. Ще го колко як. Аре, бе, майко. Тук тази стая мисля да остана с другия епизод. Или, аре да купим такова... Айде да вземем диван. Мисля, дивана такъв, само че няма кинти, но искам да предположа къв да. Да, такъв ще е. И тук там ще е в кухнята. Ами, мисля, че освен това можем да вземем часовник. Имаме ли въобще часовник тук? Не, ние нямаме часовник, но хайде ще вземем, те сейфники. Ми къде да го поставим? А, искате ли аз като стана, например, да си кажем тук живеем и часовника да ми е точно там и да си го гледам, например, като ставам. Така. Нещо друго, ами какво друго? А! Килим! Ми нямаме килим, да. Ми ту... О, можеш един. А той стои нещо, брат. Аз... Мога ли да го махна съвсем спокойно? Па. Мога да продам $107. 85. Разметаме. 185. 90. Чете малко. Че аз съм светна, бе, брат? Чекай. А! Ко стана, бе? Ко стана, бе, мали? Де са чу този шум, бе? Комшията ли тропа? Мали, изкарах си ангели. Колко? 107. Ами точно $192 ще взема. Даже не ви лъжа тук на елката пише. $192 ще взем. А, what? $192 аз чудо. И... Добре, ли ще продавам по-прямо. И, точно бе! Не лъжат телки. Айде бе. Не е моят телефона, макарай. Малко така стана. О, искам. Също застрелям, значи. Добре, искам да отида да видя банята как съм. Тук е вратата, викам някой да не открадна. А, да, то тъмно, брат. То в смисъл ключовете работи ли? Не.
Не стара ги паля. What the fuck? Това е гора. Тук е... Трънки имаше, ама... А, what? Та, и тук трябваше... А, ето го. Виж колко яко свети смисъл. Това е уникална светлина. Уникално е. Аз май трябваше да взимам пералня. Спомням. Да. Аз, ние сме в епизод 6, между това аз светих. Ами, искам да проверя нещо само. Ако може. Е, това не мога да стане тук, нали? Е, жалко. Имаме радиатор и банята ни, ако то освен една пералня и... Да, това е като цяна пералня, само и... Е, пак... Седам, отвори се. Open this door, what the fuck, bro? This door is crazy. This door is shit. Така. Колко много те ми изръжите? Не, не, това е най-малкият... Ага, бъга, ага, бъга. Отвори са! Затвори са! Затвори са! Отвори са! Наказан! Безан! Амазан! Амазон! Най-накрая, бе! Иначе! Така! Това ще да взема още? Ще да си купа... Нали казвам, какво ще да си купа? Гардероб... Много скъпо, брат. Да си майката. Пу да си взема, бе, мамо стара. Мас. Искате ли хората да вземем една картина? О, това колко е? Три стора, ти сте баща с мен. Това е много. То купя ли само прици хавя? То няма да имам яз лаптоп така. Не, чус. Ама лефтин диван, брат. Си си по 200 долара. Да. По-ефтин 200 долара няма да набера никъде. Освен и чер, брат. Това нищо ми. Преве, човек, няма ли нещо ефтино? Тук една мишка, брат, 100 лева, брат. Моята мишка е геймърска, брат, ама от дера знам колко е. Щоб ми я подариха. Оф. Няма ли нещо, бе? Не. Ааа, имам ли тук някакви ключове? А, тук нямам. Ами, хайде да вземем. Ба си зареждам телефона. Тук. Ще купим са контакти малко, искаш. Айде. Така. Е, тук отдат за телевизора. Ами, тук ще сложим. Добре, тук няма да слагаме. Тук някакво да слагаме. Там, какво мога да включвам? Нищо. Пераната, ама... По-късен етап, когато и вече имаме 130 долара мога каем. И кой ще направим всяк? Колкото си една просто масаж. Нищо. Нищо не взеш. Здрасти! Нямах батко, няма пари, батко. Батко, кисийката празна, батко. Кисийката, йок, пара, йок. Да взема бе човек. Това е хубаво. Да взем ли? Къде да видим къде е България? Българието не е България, вижте. Виждате ли е Българието? Черно море. Черно море. Много е добре. Слънце беше. Още по-добре. На морето дупка. Чагаре, гаре. Черно море. Още по-добре. Черно море, много е добре. Слънце вече, още по-добре. На морето дупка, чакаре гаре. Черно море. Айде бангенде.
Не, хора, аз верно се чудя какво да си купя. Не, е такова, никакъв шанс. Никакъв шанс, а глупост, не ми трябва. Бери, ще взем такова. А, what? Това е интересно. Добре, хайде ще вземи такова. И е, мисля да спирам с покупките, за да ми реши някой лев. Деца вика. Ей, тази червено, е, няма нищо. Щото аз контактите е реал... Ей, да много хубаво бе. Так, те реал няма какво ги снимам, просто ще на... Защото... например, ще снимам... То реално, ако снимам от тука... Ето, така кажи речи. И то реално се виждат нещата. Какво съм купил. И не знам какво друго мога купа с 60 долара. Има някакви там древоли, ама... Не знам, я искам нещо, ще ме ретиш, ама... Няма едно тогава в Едия. О, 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 серих се, серих се. What? О, what? What, са нояки? Я си изберем някакъв то. А, това е нояко. Тук ще си прасна главата. Нормално. Ами, мисля тук. И да наредим някакви глупости, не знам. О, имам идея, опа. Надявам се да не сте чули това нещо. Около 18 долара. Искам. Ето, това, от, това е много сърчи, брат. Да сложим, не, много сърчи. А, 24 долара, найс. Мога да купя това. О, 6 долара. Мога ли да го кача една идея малко нагоре? Не, така искам. Айде де. Моля те. Игра. Не, не, жалко. Бата, то още малко ще падне. Още малко ще падне, ще ми направи пръст, брач. Още трябва викам някой комшия и чистя с къца на работа. То не може, брат. Преч. Толкова... Ай, стои тук. Я да пробвам как се изглежда така. О, идеално. Ме няма леп. Е, жалко. Ами колко... Тук е до тук 11 минути и там, докато бавам ние. Точно 15-11 минути. Дълго ви добе, хора, защото всеки се оплаква, че клиповете са ми много малки. Ко 5-6 минути. Защото нямаме пари, брат, свършват, ама... За... 740 долара си бил това. Ме кеф и общо колко пих. Едно макиев тоя трезор, я го изгасим. Няма, къде е чичко той? Къде ми е любима чичко? Е, чичко! Е, здрасти! Адка Рачевка, майка че, ама мириш на порнища. Ами, мисля тук да видеото, надявам да ви е харесало, ако така може да се абонира за канала, след по един палец, да коментирате това харесало и рил господи с ваши приятели. Мен лично беше днеска така. И надявам се и на вас да ви е скефил като цял епизода и да... Очаквайте на Майнкрафт, ще снимаме и си една на телефон, докато го направя. Но да, и 10 секунди ме пазва. О!